Този човек открил истината чрез логика. Той е бил интервюиран с целта да разберат коя е истината. И той отговорил: всички религии и култури винаги дават малък дълг на Исус. Мюсюлманите казвали, че е пророк. Будистите казват, че той е бил подобие на Буда. И всички култури и религии сочеха към Исус, че е един от начините. Всички имаха общ знаменател, че признаваха Исус. А щом всички признават, че Исус е един от начините, а той самия казва, че той е единствения начин, той разбира, че това е правилният избор. И затова той казва, че нямал друг избор да се обърне към друг, освен към Исус. Той е истината, брати и сестри. Той може да ви спаси. Обърнете се към Него. И Той ще го направи. Бъдете благословени.